Здравейте! Сега се отправяме към долапите. Много интересно място. И от доста време сме ездали с пепите в мамата. Ще ми бъде много готино там. Това е водопад на барата, дето е там.
Стоя горе, ще има повече даже храсти. Приятно блестящо. Сега сме на долапите и се отправяме към мочурите и синият дър. Нашия път е крайна точка синият дър или малко под него. Ще видим на място. Вирал, че ти говориш? Тук на тебе съм по-правя. Тук е някакви филами. Да.
е готинко да ти хрупа снежеца под кръченцата. Супер, супер. Много е приятно. Да не пречи на нас и на туристите тук по тая пътека.